Господин Христов, предполагам, че всеки директор има в съзнанието си две представи. Едната за това какъв е театъра наистина и другата какъв би искал да бъде. Има ли голямо разминаване между тези две неща при вас? Много голямо разминаване. По принцип, фактологическото положение на нещата от гледна точка на, как да кажем, на човешките ресурси е много добро. В това отношение аз малко трудно бих могъл да си пожелая малко по-добър театър. Разбира се, ако пеят Пласидо Доминго или Либалца, естествено, че на всеки би му се искало да има такива солисти, но нашите солисти са много добри и за едно средно европейско ниво това е един много добър театър. Разминаването по-скоро от към материалната страна на въпроса, от гледна точка на това каква зала има този театър, как тя изглежда, как е оборудван самия театър. Ето в тази насока са и усилията на нашето младо ръководство да се инвестира в технологии на бъдещето. Какъв е репертуара на театъра с няколко думи? С няколко думи, този театър се нарича Държавен музикален театър, но се ползва с прозвището оперета, което аз лично харесвам. Но оперетата като жанр, тя не изчерпва всички потенциални възможности. Т.е. тя е все пак един, дори и основен жанр, но все пак един от многото жанрове вътре. Възможностите на театъра са и мюзикъла, който така ли иначе присъства на наша сцена, балетът, който също присъства на наша сцена, комичните опери, които въобще не присъстват на наша сцена, и неща, които не се предлагат на сцената на националната опера, например. Смятам, че те спокойно биха могли да се представят тук на тази сцена, защото тя има своите потенциални възможности и има своята много широка публика, което е много важно. Богат или беден е театъра? Богат от гледна точка на хората и беден от гледна точка на материалната част.